Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Намираме се в месеца на космоса. Цял месец сме посветили на авиация и космонавтика, като това се отразява на всичките събития, които готвим, на всичките подкасти. Мисля, че това е един много дребен реверанс към всички човешки същества, които са се наели с ужасяващата, но пък толкова благородна мисия да изследват космоса от учени през астронавти. Днешният ни епизод естествено ще е фокусиран именно върху космоса, но преди да започнем, Никола, едни бързи благодарности на хората, които ни подкрепят в сайта Patreon, или пък просто си купуват книги от нас, или просто пък говорят за този подкаст. Благодаря ви, че ни слушате, приятели. Се надявам, че следващите минути така ще ви харесат. В крайна сметка за това го правим, нали, Никола? Mm-hmm. Добре, хубаво. Ами... Ти, Петко, вярвал ли си, че някога през живота си, при да се захванеш с този подкаст, че ще имаш фенове, които няма са ти приятели? Винаги съм имал фенове, които не са ми приятели. Добре. От детската градина до ден днешен. Това за мен не е, явно, не е за те, явно за теб е съдба. Абсолютно, за мен е съдба. Аз не съм вярвал. В смисъл, за мен лично някакъв много странен епизод от живота ми. Нали? Така, хора ме срещат по улицата и казват, ти си, нали, той, аз те слушам. Да. На мен ми се случва по малко по-странен начин. От време на време ме гледат някакви хора в метрото и аз се чуя дали имам супол от носа или ме разпознават от някъде. И ще ми се да вярвам, че от второто. Не. В смисъл, в Думилион на София да те познават около 1500 човека, които сте виждали на събитие, е чудесно. Макар че мене... тук намалих малко проекта. Доста повече хора са. Да, така да. И особено като броим и те, които се взимат и записи, нали? Хора, които се събуждат и лягат с нас. Абсолютно се, да. И въпреки това, ние сме едни насекоми, Никола, едни дребни бактерии в света на шоу-бизнеса. Тук ще си говорим за астронавти, хора, които са, нали, whole new level. Макар че прави впечатление, че в днешно време май астронавтите не са чак толкова известни, колкото са били при 60-70-те години. Не са чак такъв модел за подражание. Иначе казано, могат спокойно да се разходят и да седнат в бар на рандом място, без да се опасяват чак толкова, че някой ще каже... Абсолютно, абсолютно. Макар че това според мен ще се промени скоро с някои от мисиите, които предстоят, Никола. Ние с тебе неведнъж сме покривали мисията Артемис. Тя за мен е изключително вълнуваща мисия, нашето завръщане на Луната. Очаквам, че така хората, които ще бъдат избрани, с така, когато се впрегне целият инструментариум на съвременния маркетинг и социални мрежи и прочее, те действително ще добият някаква популярност. А и тогава потенциално бихме гледали един така 4K лайв стрим от Луната. Малко по-различно. Винаги сме си мечтали преди да знаем какво е 4K, нали? Да. Така че предполагам, че експириенсът това път е малко по-различен от мисиите Аполо. Но, голямата новина всъщност тази седмица, Никола, е, че тя не е тази седмица, те малко по-рано ги обявиха вече, но пък ние сега ще ги разгледаме, че обявиха най-накрая екипажа на мисията Артемис 2. Именно. Това е следващата мисия от групата мисии Артемис. Артемис 2 и на 3 април на официална пресконференция от НАСА обявиха фаворитите си. Нали? Обявиха четиримата, които ще летят до Луната и обратно, като в една песен на Savage Garden, която доста хора вече са забравили. Ужасно, сега ще ми влезе в главата. Между другото, Никола, миналата година, през последните месеци в най-различни събития за космос, които сме правили и сме засягали темата Артемис, на няколко пъти показвахме шортлиста на астронавтите и аз така отправях предизвикателство към хората да си изберат и да видят дали ще познаят. Аз не познах. Не познах, така ли? Не познах. Аз мисля, съвсем нито един други. Не познах нито един. Ех, от хората, които според мен ще да изберат. Но, айде да започнем да видим кои са сега. Така както казахме, за пръв път от мисиите Аполо преди повече от 50 години, ние най-накрая може би ще имаме някой по път за Луната, като тяхната мисия се очаква в края на 2024, като много вероятно е да се отложи малко. Тъй да се каже, изчакахме си чакалото да видим отново хора в или край на или край Луната. В случая няма да ги видим на, защото мисията Артемис 2 не включва приземяване, но пък в орбитата, която те ще преминат около Луната, те ще се отдалечат най-много от изобщо от когато хора са се пътували в космоса. Тук да напомня нещо много интересно, което ти казах в предния епизод, извинявай, че те прекъсвам, но за разлика от мисиите Аполо, тази мисия няма да има
и техническата възможност да кацне на Луната. Никакъв случай, ще бъде толкова решат, далече, да. Няма да имат приземяем апарат и така нататък, така че няма да има възможност и изкушение. Да, което... както се случва в мислите Аполо, преди Аполо да. 13, боже, преди Аполо 11, Аполо 10. Да. Нали, единствено решението на командира, от решението на командира е зависело дали да кацне или не. Mm-hmm. Вау, нали, каква воля ти да не кацнеш, макар и да можеш. Та, да, въпросните четирима са избрани от общо 41 американски астронавта и 4 канадски. Като сега някои думи за всеки от тях. Командир на мисията ще бъде Рейд Уайзман на 47 години. Мъдрият човек, Уайзман. Yeah. В смисъл, как да не го сложиш командир? Yeah. Той става фамилия, роден за командир. Та въпросният астронавт има една мисия вече на Международната космическа станция през 2014 година, когато е прекарал 165 дни в космоса и е навъртял общо 13 часа работа извън станцията или така наречените космическа разходка, което звучи ужасяващо просто да. На фона на това на какво се изложени хората, които работят там. Освен това, той е и бивш военен пилот, което, както знаем, в типичен американски стил и руски, ако трябва да бъдем честни, оправдава факта, че ще бъде командир на мисията. Аз го подкрепям, нали? Трябва да има дисциплина в космоса, ако няма на Земята. Вторият човек пък е пилот. Пилотът на мисията ще бъде Виктор Гловър, който е само една година по-малък, на 46 години. Вече и той има една мисия на Международната космическа станция, като той тогава беше пилот на първата мисия на пилотирания апарат на SpaceX, Crew Dragon, през 2021. Crew 1 мисията. Всъщност той беше пилот на тази мисия, като той при престоя си на Международната космическа станция участва в редица научни и технологични експерименти и в 4 космически разходки. Иначе по същество той е инженер и капитан в военноморските сили и освен това е първият чернокош астронавт на Международната космическа станция. Йей! Сега, третият човек, най-накрая, нали, минахме, имаме чернокош, трябва да имаме и жена и това е Кристина Кох, която е добре позната, изключително опитна астронавка на 44 години. Изключително опитна, нали, да не казвам, че е имала 50 мисии. Има само една мисия на Международната космическа станция през 2019 година, но тогава тя постави рекорд с единичен престой за жена, като прекара на станцията 328 дни. По време на това тя участва в редица на научни експерименти също и, разбира се, стана известна с участието си в първата изцяло женска космическа разходка, т.е. с участието на две жени астронавтки, които излязаха на повърхността на станцията, за да извършат някакви ремонтни дейности. Иначе тя е инженер и бивш директор на станцията Националната океанска и атмосферна администрация. Това са хората, които изследват метеорологията и климата на щатите. Те са доста важни, защото имат и важна роля за работата на военноморските сили, както знаеш. Четвъртият човек е доста интересен. Той се казва Джереми Хансън и не е американец. Джереми Хансън не е американец. Не е американец, yeah, Джереми Хансън. Джереми Хансън е канадски астронавт и това ще е неговата първа мисия. Той ще бъде новобранеца на тази мисия, без престой в космоса. Той ще е и първият неамериканец, който ще напусне земната орбита. Иначе интересна професия има в живота. Чакай, първият неамериканец, който ще напусне земната орбита? Да, замисли се. О, вау! Верно, че е така. В смисъл, не съвсем да я напусне тотално, защото ние ще продължим да бъдем дори край Луната, но вече ще сме Боже, в орбита. Единствено около... американците са излизали извън земната орбита. Да, замисъл ли се? Аз не бях. Не беше беше изненадващо и за мен. Много no, nice, така. Той има интересна професия в живота. Той е акванавт и инструктор на подводна станция. Акванавт е много интересна професия. То си е нещо, да? Да, на въпросната подводна станция. Ние сме си говорили за подводни станции. Това е една от малкото останали аквариус подводната станция, като
Там е работил през 2014 година продължително време, където също са се подготвили някои от астронавтите, но са се извършвали други различни изследвания при работа с такова neutral buoyancy, костюми и така нататък. То освен това е и участник в няколко симулационни мисии на Европейската космическа агенция в пещери, тъй като знаеш, че има идея да се строят бази в така наречените лавови тръби или лава тюбс, които всъщност има и на Луната, и на Марс. Интересни хора са избрани. Ако си гледал пълния набор от там 40 кусур астронавти, нормално да не ги оцелиш. Иначе те ще прекарат, планира се да прекарат 10 дни. Мисията ще бъде 10-дневна, малко по-кратка, отколкото беше Артемис 1. Като в рамките на тази мисия, основната им цел е да тестват животоподдържащите системи, комуникации, навигационни системи и системи за придвижване, дали всичко работи окей и дали съответно можем да се доверим на този апарат. Говорим за космическия кораб Орион, с който в последствие ще трябва на следващата мисия следващите четирима техни колеги ще трябва да се опитат и да кацнат на Луната. Ще се върнат, планира се да се върнат с приводняване край бреговете на Калифорния около 10 дена след изстрелването. Надявам се някой ден да имаме възможност да се срещам с тях, Никола. Не знам. Аз още ми държи влага нашата среща с Рекс Волхайм, който ни беше гост на така предишното издание на Рацио. И при него ми направи впечатление. Не знам, извинявам се, ако съм го казвал вече, но това беше най-завършеното човешко същество, което съм срещал в живота си. Много уравновесен, наистина. Изключително уравновесен. Страхотен слушател, което е важно за мен, нали, в крайна сметка, някой да ме търпи. Имаше страхотна дисциплина, въпреки че няколко пъти сме го подлагали на изкушенията да остане до по-късно да пие алкохол с нас. Да. Не се подаде нито веднъж. Много рядко се среща просто да срещнеш човешко същество, в което сега, естествено, той бидейки такова, със сигурност има някакви дефицити, каквото и да значи това, но те са, не знам да кажа, неочевидни, меко казано, изключително приятен човек, с който обждат на 10-та минута кажеш, да, смисъл с него на остров, никакъв проблем до края на живота ми, ще се разбереме по някакъв начин. Ако някой ще не търпим в тази ситуация, това ще съм аз, нали? Няма да е той проблемния. Но и тогава с него си го говорихме, аз си позволих това да му го отбележа в един личен разговор, така, нали, Рекс, така и така, нали, усещането, което имам към теб, нали, след няколко минути разговор е, еди какво си, и ме е интересно това на какво се дължи, в смисъл това ти, нали, като темперамент, като поведение, като такова, това е, си продукт на един процес на предварителна селекция или на тренировка. Смисъл, ти се превърна в това, което си благодарение на процеса на обучение на астронавт или всъщност предварителната селекция всъщност те определя, нали, определя ти какъв ще станеш. Той тогава, нали, ми каза нещо много интересно, че всъщност нали, докато в началото се започва с един доста широк пул от кандидати, буквално хиляди хора, които чисто на хартия са, нали, изглеждат фантастично всички. Нали. Те завършили MIT, учени, нали, които са това е в перфектна физическа форма и така нататък. В смисъл, по CV, ако тръгнеш, всичките стават за астронавти, но така основните неща, които се гледат и, нали, които в крайна сметка решават кои хора ще станат част от определена мисия и изобщо ще влязат в програмата за тренировка на астронавти, са по-скоро личностните качества на човек. Дали доколко е кооперативен, доколко е дисциплиниран, доколко е търпелив, все неща, които са характерни за човешкия темперамент и деца вика се учат в първите 7 години. Но въпреки това с него си говорихме и за подготовката му като астронавт. Там той разказа няколко много, много интересни неща, но сещайки се за, така и гледайки мисията Артемис, ми се щеше да поробя малко и да поразгледам всъщност как изглежда наистина един процес на подготовка на астронавт или кандидат астронавт. Това е много интересно. Да, и, нали, тук си говорим за чисто американския контекст, тъй като, нали, при китайци и руснаци предполагам, че нещата са доста аналогични, тъй като те извършват един и същи вид. Със сигурност има различни школи, но. Има различни школи, да. Нали, които предполагам, че по някакъв начин кореспондират и на различните философии и култури, които. Категорично. Да, за които си говорим. Тук нещата, за които ще разкажа, са предимно в американския контекст, тъй като пак отново там информацията е по-публична и по-достъпна, и сме гледали
не малко филми, които не лошо, между другото, рефлектират това, което и аз открих всъщност. Ти спомена, между другото, наскоро и този сериал For All Mankind. Точно там, така, който е великолепен. Да, великолепен отново сериал, наистина. Отново ще го препоръчам. Най-интересното е, че за разлика от други сериали, при които всеки следващ сезон изглежда изсмукан от пръстите, тук някак си успяват... Работи, да. Някак си успяват да запазят духа и... Да, там общо взето може човек нагледно, нагледно да види чрез художествена интерпретация, разбира се, как изглежда стандартната подготовка на, на астронавти. И да види част, да надникне за някакъв тип драматизация на как това се отразява и на личния им живот. О, това да. Беше безкрайно интересно. О, да. Да се опишат тези хора като не някакви извънземни представители на човешката раса, нали, някакви съвършенни хора, ами с всичките си недостатъци и съответно проблеми, разбира които също се изправят. В смисъл, ние имаме проблем и си мислим, че астронавтите няма. Не е така. Всеки да, има да, собствените. Да, да, да. И това наистина е полезно, тъй като тия хора е хубаво да ги възприемаме не като абстракция, като, а като наистина хора, които... Представителност. Да, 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 да усещаме представителност. Да. Точно така, да. То това важи за исторически фигури. Нали? Левски не следва да е абстракция. Левски той си има своите болки. Примерно, нали, като такова. Но да се върнем на, всъщност на така стандартния тренировъчен процес на астронавтите, мисля, че очевидно, че... Нали, това отнема години. Има основни модули, които се покрият от всички астронавти и съответно специфични за мисията и за ролята на астронавтите. Като нали, модулите са около 10, така разделени на, на големи чънкове, нали, на, големи, на големи части. Като, нали, може би, първото и най-основно нещо е така наречения basic training. Нали, това са основните, основната подготовка. Нали, тук естествено обръщаме внимание върху физическата подготовка. Очевидно, човек, за да е в космоса, трябва да е в страхотно здраве. Знаем, че на Герман Титов какво му беше, бяха му открили високо кръвно деня преди полетата, затова решили Гагарин. Това са, нали, легенди, но в общия случай показателите трябва да са като на астронавт, нали, деца вика. Кръвното ти трябва да е като на космонавт. Военна дисциплина, което е, нали, интересно също, все не случайно намираме... много от астронавтите са бивши или настоящи военни. Е, точно така, да, и това съвсем не е случайно. Ти, между другото, и в, като показваше и за мисията Артемис, обърна внимание, че един от, от екипажа е акванавт. Аналогиите между морското дело и космическото дело, между другото, не свършват до тук. Можем да ги видим и в така sci-fi сценарии, нали, как си представим. Нали, говорим за космически флотили, говорим за капитан на кораб. Нали, и тези неща наистина, в смисъл, звучи абсолютно логично. Пътуването в космоса наподобява повече плаването в океана, отколкото летенето в въздуха. Абсолютно, може би най-добрата аналогия с водничарите, да, защото да, те да. Не могат да отворят прозорец да проветрят. Точно, нали? Така, да, да. И за разлика наистина от, нали, подводничарите, може би са наистина по-добрата аналогия тук, тъй като там наистина се иска много сериозна дисциплина. Тесни пространства. Точно така, да, да, да. Всичко, да, затворени животоподдържащи системи и да, така нататък. Да, да. Нали, съответно, така че военната дисциплина е абсолютно, абсолютно задължителна там, тъй като работиме с строги протоколи, с, нали, строги процедури, слушаш какво ти се казва, нали, импровизацията вероятно е полезна, както знаем, Том Хенкс много добре се справи в филма Аполло 13, нали, той целият екипаж също си долу, хората в Хюстън също много импровизираха, така че това със сигурност е полезен атрибут, нали, способността ти да импровизираш, но във всеки случай дисциплината е по-малко важна. Оцеляване, което е интересно. Това също е интересно да се наблюдава. В самия сериал се показва как те ходят в пустинята Мохаве, нали, поставят ги в най-различни екстремни условия. Между другото, знаеш ли, че този тест от филма е абсолютно идентичен и се прилага до ден днешен? Да, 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 да. Аз между другото го проверих, като го гледах. Беше страшно интересно. Значи, за тези, които не знаят всъщност, това, което правят, това е просто един от всички хиляди тестове, които им провеждат, е, че ги хвърлят на четири там, на различни места сред пустошта, като имат доста ограничени възможности за ориентация, имат там един компас, имат още един някакъв примитивен уред, някакъв да триангулират. Секстант там, нещо, секстанта, нещо такова. И имат две бутилки вода и това е. Оправи се. И всъщност това, което гледат, е кой... с каква поредност ще се върнат хората. Точно, и там се получават точки, се точкуване и така нататък. Но наистина астронавтите са оставени изцяло да се оправят сами. Нали, ако тръгнат да се забавят, че пратят хеликоптер, ще ги намерят, ще ги вземат. Да, няма да ги оставят да умрат. Но риска е отпадат. Абсолютно реален. Да, риска е абсолютно реален и тук като всички подобни тестове за издръжливост, нали, на хора поставени в някаква среда, защото предполагам, че руснаците ги пращат в Сибир, нали, не ги пращат задължително в пустинята. Абсолютно. Но, да, мини от там. Тук опри според се мен... в тундрата.
А така, да, според мен идеята е по-скоро да, нали, да, да оценят така психологическите качества на кандидата, не толкова неговата физическа способност да навигира, макар че и това е полезно, но, нали, нека да не се лъжим, те няма да ходят по лунната повърхност и да търсят вода, лазайки в нея, нали, да се опитват да я навигират. Не, не ги подготвят за това, подготвят ги психически да, така, да са издръжливи, нали, в този смисъл. Сега тук минаваме вече на другите типове тренировки, които, нали, естествено трябва да знаем, че тези неща вървят паралелно, нали, защото всеки един модул може да отнеме до една година. Нали, всеки един условен модул може да отнеме до една година, но те не са. Нали, не вървят. Сега искаш да кажеш, че астронавт не се става за една година. Не се става за една година, приятелю. Не, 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 в никакъв случай. Те имаме обучение. Тук вече започваме пък и другите неща, където явно да си здрав, силен и дисциплиниран, нали, не е съвсем достатъчно. Имаме тренировка по навигационни системи, по пропълшен системи, животоподдържащи системи. В смисъл, тук ставаш, трябва да си инженер едва ли не, инженер, за да знаеш как работят. Инженер физик, да. Съответно пък, ако вече в зависимост от конкретната мисия, трябва да си запознат добре с научното оборудване, защото в крайна сметка всяка мисия цели да се провеждат и някакви експерименти там. Така че имаш и модул не само за научните инструменти, ами и за това как да провеждаш съответните експерименти, специалните процедури, които са свързани с конкретната мисия. Всичко това е месеци, месеци, месеци работа за конкретната мисия. Паралелно с това, съответно, върви подготовка за EVA мисиите, за тези, които се излиза вече в открития космос. Вероятно не всички го минават това, но и това се случва. Имаш spacewalks, тренировки, в гигантския им басейн. Не си спомням в коя така, база, да. В Хюстън ли беше? Той Рекс Волхайм точно за това говореше. Той, бидейки един от последните хора, които е летял с Овак, също той беше на последната мисия, да. Са летели с Овалка. Той, неговата работа е била точно това, да излиза навън и да прави поправки. Той беше инженерен кадър. Тоест, всъщност това, което той е правил, е строежа на Международната космическа станция, така, да. Което е страшно интересно. В смисъл, той не е живял на нея, но е строил. Да, да. Помниш ли момента, между другото, където обясняваше какво усещането се обърнеш към открития космос. В смисъл, когато вече, нали, се намираш от другата страна на Слънцето, нищо не се вижда и да си изгасиш фенерчетата и да погледнеш наобратно към цялата празнина на сътворението. Описваше го като нещо ужасяващо, и че не много хора всъщност го правят, нали, да погледнеш във войда. Тук опираме и до следващата, може би една от най-важните части от подготовката на един астронавт, тъй като сега ние сме еволюирали на Земята, обичаме да ни е зелено, да ни е твърдо под краката, изведнъж се поставяме в една среда, която ни е, нали, чудовищно чужда. Както ти каза аналогията с подводниците, ние сме на затворено, с, нали, един набор хора, навън е празно и смъртоносно, и студено, и чудовищно, и чуждо. Така че психологическата подготовка е изключително важна, тя също трае съвсем условно между 6 месеца и една година, като там вече имаме специфични тренировки за това да свикват на тесни пространства хората. Да пребивават продължително време, да. Да, и изолация, включително и да са сами. Че ти може да нямаш клаустрофобия, обаче ако се налага да живееш толкова дълго време, единственият ти, бързо ще развиеш. Единственият ти досег до земята е да погледнеш през иллюминатора и да осъзнаеш колко си далече. Да, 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 и си готов. Общо взето, да. Тук вече, нали, приучаването пък и на най-различни техники за това как да се справиш с стреса също е изключително важно. Комуникационен тренинг, нали, това е как да си общуваш с хората и да го правиш ефективно, като тук вече е пряката връзка и с груповата динамика. Това е, за което Рекс говореше, че това, което се гледа най-накрая, е ти ще можеш ли 6 месеца до една година да споделяш тясно пространство с още няколко човешки същества и да, така, да работите заедно и да не се избиете, да не стане повелителя на мухите ситуация. Можеш или не можеш да го направиш. Нали, тук със сигурност, нали, макар и някои да сме родени с малко по-кооперативен темперамент, а други не, със сигурност има техники, които биха помогнали ти да, нали, тоест, да станеш. В CV-то си за астронавт задължително трябва да поставя клишето добър при работа в екип. Ти представяш ли? Оле, майко. Да. Освен всичко останало, значи, защото това не звучи достатъчно сложно. Има езикова подготовка. Знаем, че има изискване астронавтите да говорят така доста флуидно и добре езика. Един от работните езици, които са на Международната космическа станция или там, в зависимост от конкретната мисия. Мисля, че и двата трябва да могат. И двата, да. Английски, руски, там вече не знам. Английски нататък. И руски. Английски и руски, да, са работните езици там. Така че задължително усвояване на езика на едно много-много добро ниво също е задължително. Културен тренинг.
е интересно нещо. Да, и той далеч не е кратък, получават си доста сериозна подготовка, тъй като отново споделяйки пространство с един международен екипаж, тези неща са важни. Да, всички сме хора, но руснак е руснак, американец е американец. Нали, има някакви културни наслоявания, които са интересни. Има житейска философия, която е продукт на една вековна култура. Нали, тук, ако си говорим за китайци, японци, нали, естествено, малко с предразсъдък може би говоря тук, но в общия случай тези неща се виждат в поведението на хората. Да, да интерпретираш чужото поведение през призмата на собствената си култура, може би Разбира не е съвсем справедливо. Да, може би не е съвсем справедливо, но е, със сигурност е необходимо да познаваш, нали, нещата, тъй, защото, нали, нещата могат да работят добре. Какво остана? На всичко отгоре трябва да си лекар, Никола. Имат медицинско обучение и това е част от стандартното обучение. Значи ти да можеш да така се справиш с някои основни ситуации, които могат да възникнат там, през асфиксия, до, нали, да си зашиеш някаква рана, нали, да си Мат Деймиан, който да си извади шрапнел от там от далака или какво правеше. Това включително е част от стандартната им подготовка и разбира се тежки симулации през цялото време. Нали, симулации на самата мисия. За капак на всичко, между другото, прочетах, че и като се върнат от съответната мисия, поне месец-два има дебрифинг на мисията. В смисъл, как е минало цялото нещо. Месец-два е стандартния процес, в който се говори всичко, как се е случило, какво се е случило и така нататък. Тъй, защото, дали видиш ли, да извлечем, нали, полезните уроци от това, което се е случило. Така че да си астронавт далеч не е нещо случайно, Никола, и така, не знам, подготовката им и специфичните умения са така доста сериозни. Иначе пък сега, какво? Макар и всички да сме си мечтали за така, като така да станем някой ден астронавти, Никола, става все по-възможно и това да се случи. Макар че ако трябва съм честен, май шанса за нас не е особено. Май нашия кораб е отплавал, да. Нашия кораб вече е отплавал. Ама като турист може и да стане. Айде, да но. Ама там ще се возиме, няма да свършим нищо полезно с теб, Никола. Нищо полезно. Нищо да е, някъде там все още дебнат. Надявам се, че растат астронавти. И както виждаме, ще трябва деца вика дупе да им е яко. За сметка на това пък, Никола, при нашите партньори пък от StorPool е доста по-лесно да се стартира, особено ако си девелопър, системен администратор или DevSop и ако искаш да работиш по софтуер за дистрибутирано съхранение на данни, нещо, което, Никола, на мен ми звучи като космическа технология. Да, аз това ще кажа, че съм на път да се разплачеш, защото не съм нито едно от тия. И за астронавт не ставам, и за... Не ставаш, човече, за StorPool, тъй като те също, между другото, като JPL имат доста сериозни тестове за селекция, смисъл нелеки неща. Но в смисъл, ако пък се справиш с тия тестове и се справиш с технологиите, които ползват, може да излетиш, деца вика, в орбитата на глобалните технологични компании, Никола. Много красиво прозвуча това. Да. Да, всичко отгоре, Никола, всичко това нещо може да се случва, докато си живееш на топло в България, може да си работиш за тях, така че може да видите отворените позиции на storpool.com/force. Благодарности на StorPool, че подкрепят този подкаст. И аз съм им благодарен, въпреки че явно не ставам за техния екип. Така, но ако нещо ви се намира някаква работа за такъв интересен човек като мен. Не се намира, ние сме лалъджи, Никола, с теб. Лалъджи. Разбираш, нищо полезно от цялата работа. Добре, Никола, продължаваме с космос. Ами аз се ядосах пред. Защото за нищо не ставам. Космонавти, не ставам за StorPool и затова мисля да наваксам останалата част от епизода, като ви разкажа за някои от най-екстремните щурти и явления, които се случват в космоса, така, които могат да ви оплашат, стреснат със своя мащаб и да ви накарат да се чувствате поне малко депресирани толкова, колкото аз, докато минава тази част. Това, между другото, го описвам, защото това е единственият начин, по който ме кара космоса да се чувствам. Разбираш ли? Изпитвам дълбок екзистенциален ужас. Специално за всички системни администратори и веб-девелопери, които ще си намерят хубава работа за разлика от мен. Съм подготвил тази част от нашия епизод ще ви разкажа на първо време за едно много интересно откритие. Наскоро учени попаднаха на нещо страшно любопитно около звезда на 730 светлинни години около нас. Очевидно обикаля планета горе-долу с размера на Юпитер, която обаче учените са установили, Петко, че е 13 пъти по-тежка от Юпитер. О, тя е по-плътна, така ли? Тя не е газов гигант? 13 пъти по-плътна от Юпитер. А тя е газов гигант? Или?
Никой не знае точно какво е. Ама тя, ма те могат ли да стават толкова големи планетите? Очевидно могат. Планетата се казва TOI-453b. Е, така, или 4603b. Както знаем, в наименоването на планети, обикновено първата част от името е на звездата, а с малки букви след това се означават планетите. Сега, това фактически представлява и една от най-плътните планети, откривани някога. Това, което те стресна теб, е стреснало и астрономите. Оказва се, че има около 3 пъти плътността на Земята и 9 пъти плътността на Юпитер. Тя е по-плътна от Земята? 3 пъти по-плътна от Земята. Е, тя трябва да е скалиста тогава. Средната плътност на Земята. Кой знае какво? Кой знае какво е, но тя обикали много близо до своята звезда. Само на 7 дни и 6 часа е продължителността на нейната пълна орбита около звездата. Една година е 7 дни. И 6 часа. Да. Тя влиза в рядката категория планети, които тотално противоречат на повечето ни модели за планетарна еволюция, което може би ще ни помогне да разберем по-добре как протичат тези процеси. Има, всъщност, тъй като ти спомена, могат ли да стават толкова големи, има теоретичен лимит колко голяма може да стане една планета. При определена критична маса, която се натрупа, нали, температурата става много голяма, налягането става много голямо в ядрото и тогава може това да задейства, да запали термоядрен синтез. За обикновена звезда, тук вече не си говорим за планети, за звезди, минимумът, за да се получи звезда, за да се запали термоядрения синтез, са 85 юпитерови маси, които най-вече са за сметка на водород и хелий. А при запаването на термоядрения синтез, какво се случва? Сливат се ядрата на водород, за да се превърнат в хелий. Сега, за планетите този лимит е около 10-13 юпитера, според съвременните ни схващания. След това, след този лимит, започват един други обекти, които вече не са планети, ма не са и точно звезди, а са така наречените кафяви джуджета. Те нямат достатъчно маса да сливат водород. Тоест, този термоядрен синтез не протича съвсем по този начин, но пък имат достатъчно маса да сливат деутерий, който е тежкият изотоп на водорода, който за сливането си изисква по-малко енергия. Сега, планетата е открита в данни от мисията ТЕС на НАСА, която е известна като най-големия ловец на... известен е като най-големия ловец на екзопланети на НАСА след изчезването и пенсионирането на предишните мисии. Всъщност открили са размера и периода на орбитата на въпросната планета. Това е което учените са успели да измерят по начина, по който по принцип третираме екзопланети. В последствие обаче те са измерили така наречената ъглова скорост, или иначе казано, доколко гравитацията на планетата влияе на нейната звезда. Тъй като по принцип ние сме свикнали да приемем факта, че планетите обикалят около звездите, нали така? Да. Защото те са много по-големи. Но всъщност това е грешно, или поне не е съвсем правилно. Планетите и звездите заедно обикалят около центъра на... на галактиката. Гравитационният център на съответната звездна система, не да, на галактиката. На звездната, окей, да. Гравитационният център на звездната система очевидно е много-много по-близко до звездата, отколкото до планетата, заради големите разлики в техните размери. Но, иначе казано, трети принцип на механиката, смисъл, едно тяло влияе на друго тяло, ма и другото тяло също му влияе. Да, макар и едното влияе по-силно на другото. Точно да. Така. Това кара, да. Иначе казано, обикалянето на голяма планета кара звездата да трепти достатъчно силно, че ние да я усетим, да се отклонява леко при всяко завъртане около орбитата си. И съответно, колкото е по-голяма планетата, толкова повече голяма е тази промяна в ъгловата скорост и съответно по-лесно е на учените да я засекат. И по тази, по тези вибрации те могат да преценят колко тежка е съответно планетата. И това, което те са установили, е, че тази е почти 13 пъти масата на Юпитер. 12,89 пъти масата на Юпитер. Тоест плътността е около 14,1 грама на кубичен сантиметър. Сега, това нищо не ти говори. Не. Еми, давам ти контекст.
плътността на Земята, средната плътност на Земята е 5,51 кубични, грама на кубичен сантиметр. На Юпитер е 1,33 грама на кубичен сантиметр. При условие, нали, знаем, че Земята е предимно скали и така нататък. Да. Плътността на уловото, Пепко, е 11,3 грама на кубичен сантиметр. Тоест, плътността на тази планета е повече, отколкото на уловото. Уоу. Затова ученици позволяват да нарекат тази планета планета Гюле. Това колко тежи? Както чу. Не, аз, да, в смисъл... То просто е абстрактно, нали? В смисъл, Юпитерови маси, майчици, мил. За да можеш да си го представиш, нали, за да не кажем, нали, това е нещо фундаментално. Wow. Всъщност, кафявите джуджета могат да са още по-плътни. Стават още по-плътни, да, от това, като те достигат понякога до 60 пъти масата на Юпитер при сходен размер. Обект с размера на Юпитер, който е 60 пъти по-тежък. Това вече си е кафяво джудже. Тоест, въпросната планета е точно на прага между планета и кафяво джудже. Някакъв такъв междинен тип. А значи ли, че и предстои? Не е ясно. Това, но със сигурност изследванията на подобни обекти могат да ни помогнат да разберем как се образуват въпросните обекти, въпросните гигантски планети и как взаимодействат с другите обекти в тяхните системи, както и с звездите. Интересното е, че всъщност ние, то е очевидно, ние нямаме аналог на такава планета. В смисъл, нямаме подобна планета в нашата слънчева система, т.е. ние не знаем и дори колко са чести подобни неща. Иначе, любопитно е да се... любопитно нещо са открили учените отново за тази планета, че тя има доста силно ексцентрична орбита, което показва, че тя е мигрирала навътре, т.е. най-вероятно е възникнала по-далеч от звездата си, но в последствие е мигрирала навътре към звездата си. А всъщност тази звезда е и не е като нашето слънце. Освен, че е различна по размер и така нататък, тя е част от двойна звездна система и всъщност в рамките на тази звездна система има още една звезда, която вече е кафяво джудже, което се намира на около 1,8 астрономически единици, т.е. горе-долу два пъти разстоянието между нашето Слънце и Земята. Там има още една звезда, представи си. Ето, двойните системи не са ли по-често срещани? Или? Точно така. Да, повечето звезди, които са неизвестни, са в двойни системи. А тази планета, така и не ми стана ясно, още отговорихме само за маса и плътност, колко е голяма всъщност като размер? Горе-долу колкото Юпитер. Горе-долу колкото Юпитер. Но е 13 пъти по-масивно. Много тежко звучи това, Никол. Много тежко. Добре. Еми, защо едно откритие? Нали, говорихме си за екзопланети. Да. Сега обаче ще въведеме един друг термин, който до сега, може би, не сме го въвеждали. И това е екзолуна. Екзолуна? Да. А това е луна около екзопланета. Точно така. И всъщност имаме доста... Ние не търсиме ли нещо такова? Да си имаме приливи, отливи? Да си имаме търсиме. Значи, първоначално в Слънчевата система имаме 8 планети. Но имаме поне 25 пъти повече луни. Стига, бе. Да. Някои от планетите имат... Аз къде съм блял? Аз съм си мислил, че имаме... Мисля, че Юпитер има 80. Не. Да. И повече, ако не се лъжа. Добре, защото в книгите и учебниците вероятно някъде е споменавано. Юпитер и Сатурн имат много. Даре, то зависи. Имаме ли дефиниция за луна, бе, Никола? В смисъл, ако нещо е с размерите на автомобил? Има дефиниция и това е, че обекта трябва горе-долу да се е закръглил. Тоест, да е сферичен, да? Да е сферичен, да е с определен размер и да е в стабилна орбита около звезда, около планетата си. Добре. Сега, очевидно, че при условие, че в Млечния път имаме там между 200 хиляди, между 200 милиарда и 400 милиарда звезди. Нали... Това все още ме втриса просто. Това е само Млечния път. Да, това е само Млечния път. И между около повечето от тях би трябвало да има поне една планета. Някой със сигурност ще има по повече, там 5, 6, 10, ако не може да имат и повече, отколкото в нашата слънчева система. Представи си колко луни има. Трилиони. Много, много, ужасно много. Обаче до момента имаме 5000, около актуалните данни, че в момента към днешна дата около 5300 потвърдени планети, екзопланети, открити, но почти нямаме екзолуни. Нямаме.
Това е странно, не е ли? Само една е открита през 2017 година и наскоро, тази новина ще обсъдим сега с теб, беше открита още една, която се казва Кеплер 1708B-I. Значи ли това, Никола, че в общия случай, че по-често всъщност планетите нямат луни, отколкото имат? Не. Не значи това? Не значи това. По-скоро проблемът е, че са много малки. А, не ги виждаме. Да. Еми, тук да, трябва нещата се артикулират по различен начин. Не, че нямат луни. Не, че нямат луни, просто не ги виждаме. То това е проблема с засичането на. Беше проблема с засичането на екзопланетите. Да. Първите екзопланети, които засичахме, бяха с големината на Юпитер или дори много по-големи. Да. Просто защото те са достатъчно големи, за да ги засичаме с чувствителността на инструментите, които имаме. Постепенно чувствителността на инструментите и технологиите се подобряват, т.е. ние можем да засичаме все по-малки планети и вероятно ще стигнем до момента, в който ще можем да засичаме и малки луни. Тук на къде бият нещата, очевидно тази луна няма да е малка. Да. Нали така? Значи, въпросната луна е около звезда на около 5500 светлини години от нас и за сега изглежда, че е бая голяма. Колко голяма точно, еми около 2,6 пъти размера на Земята. Толкова е така, диаметъра ѝ. Вероятно е и газова луна. Нещо, за което нямаме пример. Още един обект, за който нямаме пример в нашата слънчева система. Нямаме газови луни. Че тя, бидейки близо до някаква друга планета, това не, що не измуква, как става? Не измуква газовете. Как нали, става, или, да, нали? Да. Ето това са се запитали астрономите. Като съответно те оприличават нещо като бебе Нептун. Нещо такова мъничко. Да. Но газово. Планетата, около която обикаля, е малко по-малка от Юпитер. Тоест и тя е газова. Предишната екзолуна, която учените са открили, както споменах по-рано през 2017 година, това е луната Кеплер 1625BI, е на 8000 светлинни години и също е огромна. Много голяма. Както казах, това е необходимо условие ние, за да можем да ги намираме. Горе-долу, колкото Нептун на големина и около планета, която е няколко пъти по-голяма от Юпитер, т.е. около още по-голяма планета. Тоест, и двете досега установени екзолуни са много различни от всички луни, които имаме. Тоест, ние нямаме дори нямаме база за сравнение. Не можем да си го представим. В момента, нали, засичаме планети по транзитния метод. Тоест, когато те преминават пред звездата си спрямо нашата гледна точка на наблюдател, те леко затъмняват количеството светлина, която достига до нас и спрямо това, това е най-често използвания метод. Вече споменахме по-рано при предишната новина, методът свързан с ъговите скорости, там пък взаимодействието между звездата и планетите. Но в случая учените как са установили луната? Ами те са установили като един допълнителен сигнал, който първоначално са мислили, че е шум, който се наслагва върху това, което те са засичали като сигнала от планетата. Обаче този сигнал, тъй като са го проследили във времето, е бил с известна честота, имало е регулярност, повторяемост, което им говори, че нещо има там някакъв обект. Някои учени обаче дори в момента оспорват откритието, твърдейки, че това е просто шум в данните. Но нашите учени си настояват, не, това е втората екзолуна, която сме открили. Няма идея как се образува газов гигант с газов спътник около него. Това е нещо умопомрачително. Не знаем как става. Нямаме аналог, както казахме при нас. Възможно е, има две теории по темата. Възможно е екзолуните, газовите екзолуни да са откраднали и акумулирали част от газа от близката си планета. Да крадат от нея. А е възможно да са стартирали като нормална газова планета, но да са се придвижили в последствие в еволюцията на звездната система, са се придвижили и да са били прихванати от гравитационното поле на по-голямата планета и вторично да са се превърнали в нейн спътник, в нейна луна. Не е ясно. Със сигурност изследванията на подобни обекти ще ни помогнат да обогатим доста познанията си за планетообразуването. Още повече, че говорим за обекти, които наистина ние нямаме. Малко са ни трудни да си ги представиме. Очаква се с новите инструменти, които се разработват и в момента постепенно да започнем да засичаме все повече и по-разнообразни луни
екзолуни, и а защо не и доста по-малки, нали? Не само такива гигантски газови неща. Много е яко, че продължаваме да откриваме неща, които дори концептуално не сме си мислили, че са възможни. Mm-hmm. В смисъл, все още се намираме в фазата, в която, нали, не спираме да бъдем изненадани, което е много, много готино, защото не навсякъде е така. Не във всяка наука е така. Да. Нали, в момента. Докато явно в космоса странните неща те първа ни предстоят. Всичките, нали, кое според мен е по-ужасяващо от другото, Никола. Нали, мащабите в космоса са нещо, което мен лично не само мащабите, смисъл феномените са до такава степен... Смазваме, наистина. Да, потресаващи. Нали, смисъл да не говорим тук за черната дупка, защото следващата новина е свързана точно с черните дупки. Смисъл, как е възможно ти да имаш едно празно нещо, което, нали, след него... То не е и смърт след него, то не знам какво е след него. Никой не знае. Да. Никой не знае. Това, че ти не можеш да си го обясниш, не трябва да те кара да се чувстваш, нали, да, някаква интелектуална немощ. Наистина, дори да, хората... Да, никой не знае. Никой не знае с абсолютна сигурност какво се случва. Но всъщност голямата изненада дойде пак близо до нас, докато се взираме във всички тези звездни системи, да е по-далеч, да, и други галактики, намиращи се на стотици хиляди, понякога милиони светлинни години от нас. Се оказа, че близко до нас пак има изненади, които още не сме разкрили. Една подобна изненада беше разкрита съвсем в близост до нашата галактика Млечния път. Става дума за галактиката Джудже Лъв 1. Има такива неща. Галактики Джуджета, те са доста по-малки галактики, обикалят около големите галактики. В смисъл, при тях има само ето, пак да няколко стоти милиона звезди. За да ти убия, нали, чувството, ако някога си имал някакво чувство за малоценност, всъщност в момента живееш в една от големите галактики, нали, едрите. Все пак, Млечния път е от голямите покрай галактики. Млечния път обикалят ли други галактики? Точно така. Обикалят такива мънички галактички, които се наричат Джуджета. Конкретната галактика се казва Лъв 1, но дълбоко в тази малка галактика може би се крие една доста голяма тайна, обаче в истинския смисъл на думата голяма. Всъщност, при нов анализ на централния регион на тази галактика Джудже, учените са установили наличие на гигантска, супермасивна черна дупка, която е много голяма за размера на галактиката. Понякога, много често, тези галактики Джуджета дори нямат супермасивна черна дупка. Но при тази галактика... цялата галактика е с размер 20 милиона слънчеви маси. Напомням, нашата галактика е около, не знам там колко беше, 1,3 трилиона нещо от този слънчеви маси. Та, в рамките на миниатюрна галактичка, която е 20 милиона слънчеви маси, черната и дупка е около 3,3 милиона, което е 16% от масата на цялата галактика. Тя е огромна. Също е разположена в центъра, както и при нашите. Много близка е по размер нейната супермасивна черна дупка до нашата, която е 4 милиона слънчеви маси, но както казахме, Млечния път е 1,3 трилиона слънчеви маси. Така че доста неочаквано е да открием толкова голяма черна дупка в толкова малка галактика. Първата детекция на черната дупка, всъщност това е първата детекция на черна дупка в сферична галактика Джудже, като се очаква потвърждение, но по-интересното е как се образувала там. Никой не знае. Те не се ли образуват по един и същи начин? Ами как се образуват в малки галактики, как в големи, и защо в малка галактика, в която има много по-малко маса, имаш толкова голяма черна дупка с размерите почти на такава в гигантската. Абсурдно е. Смисъл, много е странно. Има много други галактики Джуджета около нашата и други големи галактики, нали, навсякъде около нас, като някои от тези галактики Джуджета са към момента в процес на канибализиране от по-големите галактики около тях. Нашия Млечен път през годините, през милионите, милиардите години е похапнал доста такива малки галактики. Вероятно ще похапне и още от тях. Ние Андромеда ще си я хапнеме, нали? Или ние взаимно ще се изядеме? Ами, там сме доста близки по размери и не е ясно кой кого ще... Ще е титаничен сблъсък. Ще е титаничен сблъсък, да. До голяма степен тези процеси могат да обяснят как галактиките като цяло растат и какво става с супермасивните черни дупки при поглъщане. Защото в моменташния модел е, че при поглъщане на
една галактика от друга, нейните супермасивни черни дупки на двете галактики се сливат. Да. И стават една още по-голяма. А сега Лъв 1 се намира на около 820 000 светлинни години от Земята. Първоначално се е смятало, че има необичайно много тъмна материя. Това е което учените са знаели за тази галактика Джудже. Но ние тъмната материя няма виждаме. Така че по-скоро е нещо, което да фитва на данните са сложили. А кои данни е това? Масата? Да. Масата се гледа. Да. Звездите в нея обикарат около центъра на галактиката доста по-бързо, отколкото би трябвало, което говори, че има допълнителна маса, която тласка този процес. Да. И те са казали, ми просто има повече тъмна материя. Но после, като са събрали повече данни и са пуснали няколко различни модели, повечето от моделите са показали категорично, че не става дума толкова за повече тъмна материя, колкото че вътре в центъра им има огромна супермасивна черна дупка. Не е единственият пример. Интересното е, че не е супер съвсем необичайно. През 2014 година в друга галактика Джудже с маса 140 милиона слънчеви маси е установено супермасивна черна дупка с маса 21 милиона слънчеви маси. Тоест пак около 15%. Да. През 2017 още две подобни галактики Джуджета с също необичайно големи супермасивни черни дупки, съответно 13 и 18% от общата маса. За сега нямаме обяснение, но може би не е толкова рядко. Ще разбереме, изследвайки тези неща, това ще ни помогне да разбереме как супермасивните черни дупки стават толкова големи изобщо, защото ние това също не го знаем, има доста теории по въпроса, и какво се случва, когато се слеят две галактики и съответно черните им дупки в центъра, като се слеят, какво се случва, защото да. И това не ни е много съвсем ясно. Може би по този начин галактиките Джуджета захранват, ако можем така да кажем, гигантските галактически центрове в центъра на по-големите галактики, Млечния път и Андромеда. Иначе наскоро, само за да добавим още един штрих към тази игра с мащабите, за която по-рано споменах, наскоро в една друга галактика, която се казва Абел 1201, която се намира на около 2,7 милиарда светлинни години от нас, беше открит истински колос. Става дума за супермасивна черна дупка в центъра на тази галактика, която е, забележи, 33 милиарда слънчеви маси. Боже мили! Което я поставя автоматично в топ 10 на най-големите обекти, известни ни в космоса. И за да си го представиш по-добре, нали, прести си разстоянието между Слънцето и Плутон. Помниш колко пътува мисията? Не. New Horizon. Не. До Плутон. И много пътува. 10 години. Не, повече. Повече от 10 години. 11. Не помня точно колко. Да. Буквално се смени едно поколение астрономи и инженери, докато мисията пристигне до там. Толкова е голяма тая черна дупка. 33 пъти по-голяма. Като от най-интересното е, между другото, че това са само неща, за които ние знаем, приятелю. Да, нали? Да. Кой знае какво друго има? Какво се крият пък по другите места? Не, мерси, Никола. Не, сериозно. В смисъл, просто буквално това е едно от нещата, за които не искам да знам. Вие пък, ако искате да знаете, останаха ни няколко новини, които предлагам Никола да обсъдим и следващия път. Аре, набързо само едно нещо. Кое да кажа. Не е, Никола? Ами, тъй като ти си седиш така супер спокойно тук замислен за своите проблеми, а осъзнаваш ли как ни дебне внезапната смърт във да, всеки Никола. Един момент. Да, в смисъл това е характерно, като човекът си влее в 30-те години, че това е перманентно му се загнездва в съзнанието. Да, но тази смърт може и да е споделена. В смисъл, че... Това не ме е успокоя. Може всичко да умре на штрак, дето се казва. Всъщност, интересно откритие са направили учените, които са установили един интересен обект, който се казва LP-4365, за който до момента се е смятало, че е звезда, но се оказва, че не е звезда. Или по-скоро не е цяла звезда, а е парче от нея. Един истински космически шрапнел, който лети в свободното пространство и може да се озове навсякъде и може да ни помете нас. Фантастично. Супер. Иначе, сега, това, което са открили астрономите, е, че обекта, както казах, е такъв космически шрапнел, изстрелян в космическото пространство при взрив
на много масивна звезда, иначе казано на свръхнова. А толкова е била силна експлозията, че парчето вероятно е достигнало скорост от 852 км в секунда. Достатъчно, разбира се, за да напусне звездата Млечния път, което най-вероятно я очаква. Тя по този начин спада към високоскоростните звезди или по-скоро парчета от такива. За повечето от тях се смята, че са мъртви и основно става дума за бели джуджета или неутронни звезди, като създаването им обикновено е свързано с някакво такова катастрофално събитие. В случая учените са използвали данни от телескопа Хъбъл и от телескопа ТЕС, който споменахме по-рано. И това, което те са установили, е промяна в яркостта на всеки 8 часа на този обект, което е доста необичайно, но анализирайки допълнително данните, учените са установили, че става дума за нали, успели са да върнат часовника назад и да възпроизведат точно какво се е случило и че най-вероятно въпросният обект е парче от звезда, изхвърлена от свръхнова. Била е част от двойна система. Система от две звезди, в която едната звезда е била бяло джудже, което е било достатъчно близко разположено до звездата, за да поглъща маса от партньора си, буквално канибализира партньора си. И когато бялото джудже погълне достатъчно маса, иначе казано малко да попреяде, и достигне така наречената граница на Чандрасекар, която е около 1,4 слънчеви маси, масата на звездата става твърде голяма спрямо енергията, която се генерира от термоядрения синтез, баланса на силите се нарушава и звездата колапсира вътре в себе си, при което се получава масивна супернова от тип 1А. И всъщност, според учените, обекта, за който говорихме, е фрагмент с маса 0,17 светлинни маси, слънчеви маси, маси на нашето слънце, и най-вероятно е от бялото джудже, което се е разпиляло. Те и двете звезди приключват обикновено при нещо, при такова явление. И ще напуснем Млечния път след около 5,3 милиона години, което е нищо в галактически и космически мащаби. Но пък проследяването на този обект ще ни помогне доста да разберем повече за процесите на възникване на тежки елементи и какво се случва при такива супернови, нали, освен че се генерират по-тежки елементи, се изхвърлят и такива фрагменти. Аз съм объркан. Между другото, думата фрагмент се използва за нещо, което е консистентно, запазва формата си или така. Какво е това, бе, човек? Някаква аморфна маса от газове, която се носи из пространството. Еми, то не е газ. Не е газове, ами, нали, то бялото джудже е степан от такова, смисъл. Степан. Много плътно. Има въглерод доста в него, така че не е много ясно точно какво е, но е доста масивен. Обектът, който лети, е масивен. Ако мине през Слънчевата система, ще ни разбърка като пасатор. И предлагам тук да спреме. Ще ни разбърка като пасатор. Добре, може би няма да е толкова, няма да е толкова драматично при всички случаи. Нека да го оставим точно толкова драматично, Никола. Харесва ми по този начин. Добре. Чакай сега, че да, нещо ще мине, ще ни разбърка като пасатор. Това ми оправи деня. Супер, Никола, много интересни новини отново за пореден път. Мисля, че така правим добър реверанс към месеца на космоса и му we do it honor. Виж, не мога говоря на български вече, човече. Добре, ще спра да плеща, само това е, нали, напомнене своеобразно, че се намираме в месеца на космонавтиката и аеронавтиката. Съответно, всички наши събития, подкасти, теми, които обсъждаме, са свързани именно и с това, така че може да чекнете и останалите ни подкасти. Vox Nihili, един любим мой формат, който обикновено слушам когато си сгъна малко ливански тютюн и си сипе френски коняк и седна на кожаното кресло, за да слушам Стиан Ставро. С кръстосани крака. Точно така, с кръстосани крака. Или пък Васко Василев, нали? Васко Василев, боже господи, Васко Василев е друг музикант, за който няма да говорим. Или пък невероятният Васко Лозанов с неговия формат Интералия. Там пък, Никола, си слагам монокъла и отварям книга. Така че ние с тебе май се оказваме най-пошлия формат всъщност в
подкаст вселената на, на Рацио. Но да, проверете останалите подкасти. Надявам се и да, да, да сте присъствали или да присъствате на някои от събитията, които сме подготвили за този месец. Благодаря ви, че ни слушате и че разказвате за нас и още повече, че ни подкрепяте по начин, който намерите за добре. Рацио БГ, наклона черта support или директно в patreon.com, наклона черта. Какво беше, бе? Рацио БГ. Пак. Нещо такова. Наклона черта Рацио. Виж. Ще го намерят хората. Преплетах се, да. Отивам да си разплета устата сега с... Да, може да погледнете, ако ви е интересно, за всички неща, за които си говорихме. Има линкове във всеки от епизодите, включително да. Ако изпитвате компулсивното желание да ни дарите с сумата необходима за да си купи Никола Дюнер, също така може да го направите там. Има страхотни удобни линкове, които не се налага Петко да ги помни. Точно така, точно така, точно така. Те, всичките там са записани, включително... Кой век сме? Да, ги има написани. Да, абсолютно. Да. Включително и не забравяйте storpool.com/force, за да така промените живота си. Благодарности на Storpool, че подкрепиха този епизод. А благодарности и на Жор Батилов, нашия видео инженер и режисьор на предаването, и разбира се на Явор Пачовски, този толкова търпелив наш аудиогуру. Който успява да нагоди ужасяващите ни кантящи и провлачени гласове. Да, или случайната леля, която чука по-бре на вратата и пита има ли някой. Да, това беше скандално. Не знам. Ще видим, сега ще разберем коя е била лелята. Ще питаме. Добре, благодаря ви, че останахте до края. Мерси и до следващия път. Чао. До скоро и от мен.